имам къща горе в Северна България, живея в Южна България. Това е една от причините. В чужбина са хората, или работят в градовете, не им се пътува, или по някакви други причини те не могат и не живеят в къщите си по селата. А тези, които пък искат да стопанисват такава изоставена къща, на каква има мотивацията на тези? Така, съвсем скоро пуснах проучване в групата, за да разбера да се конкретизират мотивите на търсенето. Най-много хора търсят къща без наем на село, по причина, че нямат средства да закупят такава селска къща, но имат средства да я стопанисват. Това е отговора с най-много... най-много хора в него. Това е отговор, който са дали. Други, също голям процент, но са отговорили, че живеят в този район временно. Например, живеят в Пловдив временно. И няма и не желаят да закупуват къща. Трета категория хора са отговорили, че защо трябва да строя нова къща, когато вече някой е построил такава. И тя се руши. Ето, например, обява вчера, ние сме семейство с моето дете от Варна, търсим се самостоятелна къща до знаем на максимум 20 км от града и двамата работим. Вниманието ни е да сме на село, защото искаме детето ни да расте колкото се може сред природата, да се изглеждаме част от страната ни, да се